Темата до края на предаването е силови спортове. С мен в студиото с изпълнителния директор на Федерацията по силови спортове Стронгмен Владимир Ризов и един от младите ни състезатели Петьо Христов. Здравейте! Здравейте! Миналата неделя в Пловдив се проведе така едно интересно състезание. Приключи успешно. Разкажи какво видяха зрителите. Миналата седмица направихме един много сериозен международен турнир по Стронгмен. Участниците бяха 10 на брой. Имаше двама състезатели от чужди държави. Сергей Мирзенко от Украйна, който е пети в тяхното генерално класиране за годината, и Родион Сукман от Молдова, който е двукратен най-силен мъж на Молдова. Състезанието беше в неделя на централен площад в Пловдив. Много голяма публика събрахме. Наградният фонд също беше голям, близо 9000 лева, което за нашия спорт е доста сериозно. От много години не е правен такова голямо състезание с такъв сериозен награден фонд. Ето кадрето, това е Родион Сукман от Молдова. На упражнението кобилица тежестта беше много сериозна, 380 кг. Как видяха зрителите турнира? Останаха ли доволни? И къде скоро време ще могат отново феновете на този спорт да гледат такива силови демонстрации? По реакциите на публиката може да се съди, че наистина състезанието ми е направило много сериозно впечатление. Един път заради международното присъствие, втори път заради наистина сериозните тежести, които бяха вдигани на състезанието. Следващото състезание, което предстои, е края на месец юли в Плевен. 26 юли е датата. Надявам се да има отново чуждо присъствие от Румъния, двама състезатели. Сега в тази седмица ще стане ясно на 100% дали ще потвърдят участие и ще дойдат. От една страна е много добре за момчетата с чужда конкуренция, за да си сравнят собствените резултати, да видят кой в какво състояние е в момента. Винаги срещу други състезатели от други държави се стараят да дадат най-доброто от себе си. Получават се много интересни състезания, съответно публиката остава много доволна и спорта печели нови фенове и почитатели. Петьо, доколкото знам, ти си един от най-перспективните млади състезатели. Как се запали по този спорт? По този спорт се запалих може би преди около една година. Станах свидетел на едно стронгмен състезание в Пловдив и оттам се запалих, реших да пробвам, хареса ми, допадна ми. Ние имаме кадри с твое участие, след малко може би ще ги видим. Какво искаш да постигнеш като състезател? Към какво се стремиш? Стремя се, за да мога да успея да съм здрав занапред, да започна да излизам в чужбина и оттам все по-нагоре да следвам мечтата си, да стана и от най-добрите в света. Това, което виждаме в момента, трудно ли е за изпълнение? Да, много, защото цялата тежест пада на ръцете ти и тежестта е наистина много голяма. 330 кг е тежестта на уреда. Кръга на Конрад се казва това упражнение. Изисква наистина доста сериозна издръжливост, тъй като тежестта минава през диафрагмата, притиска стомаха, пречи на дишането и голямата тежест. То всъщност диша ли се, докато се изпълнява това упражнение, или се задържа дъха? Дъха се задържа по-често. Добре, Владо, ти си изпълнителен директор на Федерацията, както казах в началото, но пък на някои от кадрите те видях и като съдия. Налага ли се да съвместяваш тези неща или просто ти идва отвътре да си близо до състезателите? Аз не мога да съм далеч, смисъл. Тръпката ми е огромна, и беше нужно човек с по-сериозен опит да бъде рефер на това състезание, за да не се допускат грешки, за да няма спорове между състезателите за резултати, за крайно класиране и така нататък. Затова реших аз да бъда главен рефер на състезанието.
за да може всичко да е под прекия ми поглед и да няма никакви проблеми. Това е Велизар Митов. Това си ти в далечната част на кадъра. Да. Стоян Тодорчев също участва на този турнир, но доколкото разбрах, не се постигнал страхотен успех в Русия. Ако можеш да ни разкажеш какво е направил. Да, на състезанието се класира първи в Пловдив, направи 6 първи места от 6 дисциплини. Сега му е приключило участието в Русия, в Красноярск, в Сибирска област. Първият станал и там. Другата седмица ще ви дадем кадри и от неговото състезание, за да получим, за да имате подробности, за да минат хората да видят. Да. Той даде най-доброто време на кобилицата 14 секунди за разстояние от 25 метра, което с такава тежест 380 кг на гърба е наистина резултат от световна величина. Сега ще го наблюдаваме на кръга на Конан. Той направи тук, тая тежест не е някакъв проблем за него, направи един така сериозен спринт, 2 бързи обиколки. Толкова му трябваха просто за първото място. Петю, ти като ги гледаш тези кадри, какво можеш да научиш от Стоян? Той ли ти е твой идол или помага ли ти също така? Той е моят идол. От него мога само да взимам добри страни. Техника мога да заучавам от него. Също така мога да се мотивирам от него. Помага ли ти в тренировки? Дава ли ти насоки някакви? По принцип, да. Имаме допирни точки, помага ми. Доста за техниките той ми ги е показал, също и господин Ризов. Владо, ти спомена за един турнир, който предстои. Какво остава за федерацията като организация до края на сезоната, и като знаем, че вие провеждате състезанията си основно лятото и така есента, през другото време не сте активни? Да, сезона продължава обикновено до към края на октомври. Края на октомври, началото на ноември. Последните години се вижда, че времето е подходящо тези месеци. Август месец Стара Загора. Септември все още там е под въпрос, няма да коментирам, защото просто наистина не е ясно. И октомври месец Перущица, 19 или 20 там, в зависимост коя дата се пада събота. Обикновено последната събота на октомври в Перущица състезанието. Ти ще участваш ли на тези състезания? Да, надявам се да съм подготвен и да съм в добро състояние физическо. Ще взема участие и ще покажа най-доброто, на което съм способен. Добре, благодаря ви за това участие. Ние ще продължаваме да ви следим. Пожелавам ви успехи на двамата. И ние благодарим за участие. Така се разделяме до другата неделя, когато отново ще бъдем заедно. От мен и целият екип на Спорт Плюс. Приятна вечер и успешна седмица!